Ето. Чакай на Русинов. Голем пич беше. Той еде. Е жив и здрав. Абе, той не е, Стефчев не е много доволен, ама... Ще да не говорим сам. От последните снимки не съм много доволен аз. Коментарите му... Ама да не говорим за тук, за втората снимка. Що е? Опа. Не. Вече не сме на стоянка са топче го за дочи. Абе, Гюров къде е? Гюров тук. Къде бе? Его бе, верно бе. Той е починал, нали? Да. Починал при 5 години някъде. Велик командир беше за мен той. Шефовче. Първи. Не, да се